вкусно. Какво правите? Видео, моля. Видео, башни, по-скоро е видео. Добре. Какво да правим? Учим. Що мълчиш? Принцип говориш. Доса ядах начин. Доса ядахме. Това открити разликите ли? Що ще откривам? Какво иска да дядахме на момче? До нас къде ходихме да баваме. Не, защото он е брат. Баба ти ли? До моята баба. Моята баба. Ходихме къде видяхме един голям брат. Абе, смисъл едно момче. Така висок. Много висок. Кога сме видели? Като ходихме в баба ми, там близо до Ботия. Сега ще кажа. Мисля да спрем видеото ми. Няма, сега едно видео на 100 години ще направим малко дълго да и Малко за него. И ти си трябва. Спомням за кой говорим, да. Санки. Сега кара да и казвам брат. Shine, Brian, Tsunai. Ето в песен. Shine, Brian, Tsunai. Ето. Ега ти фамилията майна. Да, не ти казва. Да. Те от едно дъска ли са? Кой знае сега? Сурата му на тос! Менгеме! Тос не е ли Наско? Той е баклад. Кой има тос ли бе? Не бе, Тос. Да, Наско е това. Ето от... Кажи Нелито как прави. Аз съм Нелито. Едно момиче от нейния клас така дига ръка. Паплека. Тя луда. И в очите на госпожата. Shine Brian Tsunai. Специално за Гиргана. Shine Brian like a diamond. Shine Brian like a diamond. Чо, ти си пича, съм сквича. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Специално за Джургана, сега ще го пратя даже. Специално и за Ачо. Smoke weed every day. Shine bright. Мисля да изберем. Айде спираме. Често казвам. Бай. Някой ще ми звъни. Може и на мене да